Васил Терзиев призова всеки да направи своя избор днес, защото възможност за поправителен няма да има. Дали е хартия, дали е както се шегувах с пергамент или на камък, отговорността е у нас. Със сигурност машините е проблем, че ги махнаха в последния момент. Начина, по който го направиха, е скандален, но това не променя отговорността на всеки един от нас да гласува. Надявам се, че вотът няма да бъде опорочен, но вие сами знаете какво се е случило на последните два избора за местна власт. 15% невалидни бюлетини. Ваня Григорова отиде до урната още в началото на изборния ден. Гласувах за София, в която всеки един гражданин може и трябва да бъде чут. Надявам се, че разговора, споровете за технологията от вчера не са засенчили идеите и посланията на кандидатите. Призовавам всеки от нас да не се смята, да не се приема за ням свидетел на това, което се случва в неговия живот. Претендентът Антон Хекимян заяви, че гласува за по-сигурна, чиста и подредена София. Нагледахме се на достатъчно хаос. Време е София да бъде още по-добре управлявана. Казах, че ще гласувам с хартия, независимо какво е решението на Централната избирателна комисия, и призовах хората да го направят по този начин. Мисля, че имаме достатъчно примери в Европа, че се гласува на хартия. Трябва да имаме доверие в държавните институции. Все още имаме държава. Надявам се да продължим да имаме. Деян Николов заяви, че отива до урните сега, за да има честно управление на София в бъдеще. Гласувам за по-справедлива София, най-вече за прозрачно, искрено, морално и честно управление на София в следващите 4 години. Да тръгнем по един малко по-различен път, защото София може много повече. Ивайло Вълчев е категоричен, че София трябва да се модернизира. И гласувам за това София да бъде такава, каквато всички си я представяме като един модерен европейски град от 21 век. Колкото повече хора излязат да кажат своята воля, толкова по-минимални стават шансовете на тези, които разчитат на уговорки, на корпоративен вот, на натиск, на купен вот.